първото отличие в категория CEO на годината, а победител е Светослав Миланов, изпълнителен директор и представител на управителния съвет на Инвестбанк. Светослав Миланов е с богат опит в банковата сфера. Кариерното му развитие минава през ръководни позиции в няколко водещи банкови институции. Бил е изпълнителен директор на Търговска банка в Албания. Придобива сертификат по бизнес счетоводство от The Chartered Institute of Management Accountants в Лондон. Светослав Миланов е силно ангажиран с дигиталната трансформация на Инвестбанк, а усилията и интересите му в тази област успяха да позиционират финансовата институция като дигитална банка за 2023 година. Инвестбанк е първата изцяло българска банка, която предлага услугата мултибанкинг в пълната й функционалност и първата пилотна банка в България, която пуска услугата Blink. Внедряването на Blink Паркинг идва в навечерието на 30 годишнината на Инвестбанк, като нова услуга и естествено продължение на трансформацията на финансовата институция от традиционна към модерна дигитална банка. Честито, господин Миланов. Микрофонът е ваш. Благодаря ви много. Това е награда за всички наши служители, благодарение на които постигаме всички резултати, които вие споменахте. А в крайна сметка всичко това се прави за нашите клиенти, за да може банковите услуги да стават все по-достъпни, все по-удобни, все по-лесни, все по-евтини. Благодаря ви. Благодарим. От името на всички потребители.